Четирима души са били ранени при нападение в норвежката столица Осло. Въоръжен мъж е нахлул рано сутринта в неделя в нощен клуб и открил огън по посетителите. По-късно той е бил арестуван от полицията, която проверява дали е действал сам. Съобщава се, че задържаният е млад мъж на около 20 години, който бил познат на органите на реда. Пострадалите не са с опасност за живота. За момента не може да се каже със сигурност дали зад атаката стоят терористични подбуди.